Третият национален форум «Дни на училищната психология» бе открит в регионална библиотека Захари и Княжески в Стара Загора. Той се организира с подкрепата на Община Стара Загора и Регионално управление на образованието и ще продължи до 11 октомври. Щастливи сме, защото имаме възможност в 3 дни да покажем много добри практики от дейността на психолозите и педагозите в сферата на образованието. Тези дни са много ценни, защото наистина много хубави неща се споделят. Те са разпределени в различни направления. Обща подкрепа личностното развитие на учениците, допълнителната подкрепа на личностното развитие и ученическото самоуправление. Във форума ще участват 70 лектори и специалисти от над 30 града в страната. Очакваме около 30 лекции да бъдат изнесени в тези дни. Домакини ще бъдат училищата, основно училище Железни, гимназия с преподаване на чужди езици Румен Ролан, библиотеката също са домакини на това събитие, за което много благодарим. За какви възрастови групи са насочени ученици, на каква възраст? Хубавото е, че тази година се включват с поделени на практики и психолози от детските градини. Разраства се и възрастовата граница, значи обхващаме не само училищата, но и детските градини. Значи от детска градина до 12 клас включително. Тук са и партньорите, с които много добре работим и осъществяваме невероятни младежки дейности на територия Стара Загора, които също ще ни подкрепят във форума. Обостри ли се нуждата от психолози в училищата през последните години? Да, има нужда. Хубавото е, че на територията на Стара Загора продължава една много добра политика да има назначени и по двама такива специалисти в училищата. Педагогически съветник, психолог. Има и няколко училища, в които се работи в екип с ресурсен учител, логопед, което е много стойностно за работата с децата. След официалното откриване на форума бе връчена за втори път и наградата за принос в училищната психология. Тази година приза бе за Кирил Стефанов Кунчев, училищен психолог от Средно училище Свети Свети Кирил и Методий, град Брегово, област Видин, който безвъзмездно е превел над 50 материала – тренинги, презентации, диагностични методики и монографии.